Разкажи ни първо ти какво си купил. Купих модел Y 2022, юли месец, перформанс. Това значи, че е с старото окачване и с ултрасоник сензорс. Да. Окей. Okay. С ултрасоник сензорс. Държах да е такава. Имаше между другото 2023, но не съм сигурен в камерите като паркинг система. Какви са ти впечатленията? По-висока. Усещането е за по-голяма кола. Седалките са много по-удобни, между другото. Съвсем различни са от Model 3. И... Твоята е берлинска или китайска? Моля? Берлинска или китайска? Китайска беше. Китайска, окей. Да. А, не, не. Чакай, сега ще за тройката берлинска. Китайска беше. Сега. Е, тройката е ясно. Сега ще е берлинска. Да. Тя е с други седалки. Има едни нови ръбове по тях, вероятно. Да, доста по-дълбока ми се струва седалка. Тя, че е по-дълбока, по-дълбока. Въпрос е, има ли нови шевове? Нямам никаква представа. Аз не знам какви са били други. Е на тройката, седалката, дъното ти е, тия тук неща са без шевове на тях. Докато да. На берлинските има още един шев има, по ръба. Да, има го. Да. Да. Осезаемо по-приятна седалката. И осезаемо по-бавна е колата. Да, примерно с 220 няма вибрация. Не, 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 не. Аз остави високите скорости, тя на високите скорости си е добре. Въпросът е при потегляне. В смисъл, на тройката в момента, в който настъпех гъста додолу, хем аз шофирам и знам какво става, нали? Знам какво да очаквам, ми стръпваха краката до коленете. При тази не се случва. И решавам, по-миналата седмица, че ще си купувам Тесла, тъй като не е окей да си на BMW. Как така не е окей? Ами, моето BMW не е окей. Смисъл, не ми харесва. Идеята ми беше, след като си продавах тройката, както споделих миналия подкаст, да си карам BMW-то, докато излезе новия перформанс. Обаче не можах да си карам и 10 дни с BMW-то. И звъня на Киро и му казвам, човек, решил съм да си купувам, нали, кола, както го споделих и с теб. Можеш ли да дойде с мен? Киро е на работа по принцип. Аз му звъна, примерно, предния ден да пътуваме утре. И той, докато е на работа, казва, сега ще видя какво мога направя с графиците. Нали? Аз чакам да ми каже, за да купувам билети. Той потвърди, че може да се измъкне, аз купувам билети, обаче какъв ми е график, аз искам да обясня хората как тръгнах натам, в какво състояние. Във вторник, миналата седмица. Да. Бяхме на подкаст, това беше най-дългия в историята подкаст. Най-вероятно. Свършихме към 11:30, 12 без нещо, да. Прибрах се и аз като Ерген няма кой да ме чака в нас да ме изготвя. Аз почнах да си готвя и хапнах и... А ти си Ерген ли? Не. Той е бил. И почнах да си готвя. В 12 нещо хапнах и легнах някъде към 2 през нощта. Сутринта в 6 станах, 4 часа сън, защото Дани имахме оговорка да ходим заедно да се возим в i7-цата и да снимаме ревю. Спал съм 4 часа, чакаме се в 7 часа, тръгваме цял ден, каране, емоции, някои не толкова приятни, някои много вълнуващи и се връщаме в София в 6:30. В 7:30 аз съм на коледно парти на една фирма, която ме представлява. Също с какво се прави интересен? Key Academy, които много обичам, благодаря ви. Та, отивам на коледното парти на Key Academy. Това парти продължава до към 3 часа. А той е атак. Той е... Не, не до към 3, до към 2 и нещо продължава. В 3 часа трябва да сме на, летището. Аз минавам в 3 часа и взимам Киро. Отиваме до нас. Аз съм с костюма от партито. И с костюма, с който снимахме с теб i7-цата. Аз не съм се прибирал. Нали, от i7-цата на коледното партито там взимам Киро, отивам до нас само в Рехинанцук в сака. Четката за зъби. А ние с i7-цата се прибрахме точно на време за да, партито. Да, точно на време за партито, да. Оттам отиваме към летището чисток. Отидохме на летището. Минахме, може би, от входа, от плъзгащите се врати на летището до горе до гейта. Бяхме за 6 минути. Смисъл, минахме чекинг, всичко. Вие сте VIP? Не бяхме VIP, бяхме много бързи. И стигнахме в крайна сметка. Аз съм тук вече на 6 часа. Не, няма 6 часа. На 5 часа сън за 3 дни. Качвам се едно от видеята, които споделих. После, в последствие ще видиш. Ето ме, е на това видео. Тук нямам очи. Тук съм кървясал. Автор партито продължава в Германия. На едно кръв съм, както казват хората. Отиваме на там. Берлин парти.
пътувахме до Сърбия, с прекачване бяхме, до летище Никола Тесла. Виж, много тематично. Значи от съдбата са това. Значи от съдбата. Да. Аз в момента, в който седнахме в самолета, бяло петно. Събудих се, като кацнахме. Само секунда ще ви забавя тук да ви разкажа за спонсора на нещото видео. Спонсора на нещото видео отново е Автобутик. С какво се занимават те ли? Пазят ви от най-забавните истории, които ние имаме. Знам, че много се забавлявате на видеята, в които ви разказваме как бедстваме, докато докарваме електромобили от цяла Европа. Е, Автобутик се занимава точно с това. Ако искате да имате електромобил и не сте готови да приключенствате като нас, доверете им се. Те ще отидат, ще го напазаруват, ще платят всички такси, ще бедстват вместо вас, ще ви го докарат, ще ви го регистрират, ще му купат гуми, ще се погрижат за всичко необходимо, за да можете просто да се качите и да го карате. И когато дойде време за следващото обслужване, те могат да се погрижат и за това. Те са един лоялен партньор, който иска вие да нямате проблеми. Да можете да карате мечтаната от вас кола, всичко да ви се случи без никакви затруднения. Автобутик. Вече сме на летището Никола Тесла в Сърбия. Аз проспах целия полет. Като казвам целия, имам предвид дори излитането и кацането. Просто Киров има и бутни, каза, ай, ставя се, взимаме сака. Скапан съм. Пътя на обратно ще е много тежък. За щастие имаме още един полет, в който можем да опитаме да поспим. Но вярвам, че в момента, в който видя колата, бързо се разсъна. Да видим. Намерихме си на диванче. Става на удобно облегалка. Не става за дремене. Аз поне не мога. И се прехвърлихме на самолета, който вече беше за Берлин. Сега стоим на Киро на гейти и тръгваме да се качваме в самолета и да се чекираме. Осъзнаваме, че всъщност сме в Сърбия. Всъщност сме в Сърбия, които не са в Европейския съюз, и дали не трябваше да си вземе паспортите. За щастие не беше необходимо. Тази мисъл ни накара за момент да изтръпнем зоната. Вече сме на летището в Берлин. Ето го Киро. И стигаме там. За щастие, човека, от когото бях харесал автомобила, беше супер кооперативен. Той ни чакаше на летището. Ние още качвайки се към изхода с ескалаторите, виждаме черната лайка, която изсветват фаровете. Много яко. Така като силует и само ни фарове виждахме. VIP-трансфер, да. Човека ни взе от летището. Отивахме на един паркинг, който беше на няколко километра, нали така? Да, но близко беше. We don't have, I think, we don't have Bulgarian. Okay. On the first. Okay. I think. Yeah. Yeah. Малко ни подцени, между другото, защото когато отивахме на паркинга да оглеждаме колата в детайли и каза, има само две забележки, но няма да казвам къде са, да вие дали ще ги намерите. Ние сме българи, брато, в смисъл... Пет, не две. Ние намерихме няколко, които той не знаеше, че има. Така, както и да беше, много изненадан. И започнаха преговорите за колата. Няма да споменавам каква е цената. Обективни причини. Но беше добра. Както и да е, взимаме колата. Ние отиваме в тях. Отиваме в тях да подписваме договор. Човека ни покани в дома си. Подписахме договор. Погледна ни така, аз направих трансфера през телефона. И той, виждам, че сте сериозни, казва. Не знам как го прецени, нали? Но може би по вратовръзката. Не, сигурно, защото имаш... мобилно банкиране, защото... А между другото, човека... го беше проверил, че е ергена, че много жени... Човека влязал от имейла, който съм опращал. Аз понеже като изпращам имейл, ми стои нещо като нали, воден маркер. Отдолу с линк към сайта ми. Той проверил сайта, влязал, прочел, защото той е на английски. Викам, аз не можех да повярвам, че си ти, вика, и сега в колата, като ме вози, викам, а то наистина си ти. Това немеца. Той е гледал български. Не, го е гледал, Просто и тя ли го има това предаване там. И той като е влязъл и като е видял и му се стори твърде фантастично за съм аз. Както по никакъв начин не искам да подценявам формата, но си представям, че има сериозен кастинг, но въпреки това е достижимо, смисъл. Това не е като да отидеш на наградите Оскар. Да. Това е... Абсолютно, формата, да. Който кандидатстваш и ако си подходящ, влизаш в него. Е, да, да, обаче в България, нали, сещате, че примерно за един такъв формат кандидатстват примерно 5000 човека, а в Германия кандидатстват 105 000 човека. И те заради това им е малко странно. Да, вероятно, да. Те избират отново по-голям значи, само да... брой хора в Чакай да вметна само на Мишо, да каже на Асенката, че трябва да коментира немския ерген. Искам да го видя как ще го шпреха. Да.
И тръгваме, отиваме в, не знам как се казва, местния катли там за номерата. Като по пътя, той човек каза, вие сега не ми трябвате, нали? Аз ще вляза вътре, взема номер, че чакам. И ние решихме с него да се отбием до Лидъл. Докато чакаме да ни дойде реда за номерата, с Киро влязохме в немския Лидъл. И в момента се така, защото го чакам да влезе с количка. Решихме, че се взимат отвътре. Взех. Поздравяме набързо и тръгваме за България. Взех и с дволевка. С дволевка? Докато сме в Лидъла, вече 40 минути с Киро и си избираме неща за изпът и някакви сувенири и подаръци за близките си. Човека дойде и ни връчи картата и каза, че Теслата вече е наша официално. Получил е трансфера, в момента отива да смени номерата, докато ние продължаваме си. Пазаруваме, който е изключително мил жест от негова страна. Не знам дали българин би го направил. В смисъл, човека ни докара до Лидъл, остави ни из колата и отиде пеша, за да вземе транзитните номера, докато ние си губим времето наоколо. И взимаме колата. Ние тръгваме вече. Аз съм умрял. Киро предлага той да покара в началото малко. В новата ни кола. Натоварихме отзад 4-те джанти, оригиналните 21-инча перформанс летни гуми. В момента сме с aftermarket 20-инчови с зимни гуми. И изглежда добре, между другото, за aftermarket. Мисля, че с имитация на Тесла, не съм сигурен. Ти какво мислиш, Киро? Теската са. Да, имитация. Модела на S. Както и да е. Обобщавам. Отнени около 5 часа от пристигането на летището до потеглянето ни сега за България. Човекът беше много кооперативен, посрещнен на летището, зени, закарани на един паркинг, на който да огледаме хубаво колата. Каза си той какви забележки има колата, не се опита да прикрие нищо. Спазарихме се, много джентълменската, никой не беше обиден. В крайна сметка стиснахме си ръцете и започна обикаляне за транзитните номера по институциите. Там си повисяхме доста, поради някаква причина, не знам. Но в крайна сметка, както споменах, около 5 часа ни отне цялата галимация. И ето, че вече сме на път. Отиваме към първата зарядна станция, която е в Берлин. Тук си супер, бе. Тук си свежарка. Тук съм свежарка, просто защото имам нова кола. Дошъл ми някакъв пауър от някъде. Щастлив съм. И само ти кажа, че в новата ти кола вече няма града зад теб. Виж колко по-добър е кадъра. Да, кадър е много красив. Имам... Малко лайт балансът ти бяга, но иначе е окей. Еми да. Обаче имаш и възглавничка вече, като гледам. Това е друго просто. Вече си тунингова тук. Какво съм направил? Тунингова си. Има индивидуална възглавничка. Тази възглавничка Киро ми я донесе специално. Да. И тръгваме ние за България. И... Може би... Чакай. Споменали за милия сърбин, още на моята кола, 6 месеца по-късно, който ми вика, брато, извинявай, вика, що си дал толкова много... Да. Не, това още на моята кола. Що си дал толкова много пари за номера? За червени, земи си жълти. И ние викам, еми хубаво, значи следващия път ще си вземе жълти. Следващия път, като ходим, ще вземе жълти номера, що няма проблем, това ни показва... Сърбина. Милия немец, който ви е брат. Колата. Да. Който ни е брат, да. Който продава колата. За какво дадете пари за червени номера? Вземете си жълти. Да. А, това е немеца ви го казва. Немеца. И немец. Викаме, двама човека ни го казват, ми хубаво. А, това вече звучи легитимно. Да, да, ще вземем жълти номера. Взимаме сърбина. Разбира се, ще вземете жълти номера. Вие не знаете какво значи жълти и червени номера. Не, аз по принцип знам. Номеца, немеца ми обясни. Обори ми тезата, че са за цяла Европа жълтите. Разкажи какво значи жълти и червени номера, понеже хората вероятно не знаят. Жълтите номера са за вътрешен транзит само в Германия, само единствено в Германия. Точно така. Да. Червените са си за... Експортни номера. Да. Ма ние сме цигани. Да, решихме, спестихме 30 евро, може би. Да, си чешаме като маймуни, като ни спрат. Колко ви струваха номерата? 30 и... Абе, 40 някои евро. 40 повече, спестили сте 100 нещо евро. Ние не ги спестихме. Към 200. Така, на този етап. На този етап ги спестихме, да. Вие спестявате при 150 на евро. Да, и тръгваме и аз му казвам... 230 веха, ме. Ама на твоята кола. А, той има значение от колата. И тръгваме ние и аз казвам на Киро, мъртъв съм, моля те, карай малко поспа. И той казва, добре. Това е тук, където банана се казва... появя. Не, това е преди да заспа. Тук ядем. Това е на първия Charging Station. Това е някъде до Берлин. Чакай. Да върна малко назад банана. Да, това е на първото зарядно. Разбира гледаме се, гледате за Cybertruck. Клипчета, ядем банани. А, това го беше писано на стори, май. Това е само да.
Тук нямам представа какво говоря. Аз съм ги гледал, аз ги снимах на момента, за това ще ми е интересно да видя какво се губи. Ще ги добавяме след това в клипа. В момента сме в Прага. Влизаме в Прага към зарядната станция. Даже вече сме тук. Аз лягам да спа, в което аз не заспивам, аз умирам. Защото по принцип като спа, спа много леко. Мога да чуя, ако смениш песента, нали, бабуните усещам, спа изключително леко. Не знам какво е станало тогава. Просто ме нямаше в колата. Так му се събуждам. Киро кара през цялото време. Колко часа кара? 2 часа е карал. В момента това са ми първите 2 часа. Спале за последните 2 дни. Врата ми се щупи на 6 места. Но имаме нова теса и всичко е точно. Той карам си спокойно на магистралата. И Виктор се събужда от дълбока кома и брат, добре ли си, брат, добре ли си? Аз буквално хвърлям вулан, хвърлям всичко. Погрешно викам, какво ти става? И такъв заспива без да ми отговори. Няма половин час. Аз не го помня това. Няма половин час. Пак същото. Аз вече съм на търни, така само го дебна. И карам повече да го дебна, отколкото колите окурас. Но ти се е случвало вече и го приемаш. Но аз съм доста гръмогласен, като се събужда. Тя го слезна в движение, наистина. Също така се развика, брат, добре ли си? Помислих, че някой ни отвлича нещо. Или? Той се грижи за те, може би. Не, аз дали пар. Спи той, защото аз спам. Аз осъзнавам в някакъв момент, че не, просто ме няма и се връщам в това измерение и да го видя и той там ли е. Не, аз за малко да го направя. Да, но беше много, много тежко. Имах нужда от осън. Може би колко? 3-4 часа съм спал. Сигурно за доста добре си. Ами, две станции и каранията след тях. Чак на третата. Много леко спя. Въобще нямам никакъв спомен за нищо случило се в този период. Киро твърди, че съм се събуждал от време на време. Я разкажи какво съм правил. Питаш дали съм добре, викайки. Казва, вика как ти си спиш и хъркаш. И за спираш, хъркаш и си дигаш. Добре ли си, брат? Добре ли си? При което ми изкарваш такова, нали? Може би затова е успял да кара 4 часа и половина. А тук съм, виж сега, тук вече съм се предал. Тук съм с костюма и върху него един дебел елек, защото ми беше изключително студено. И вървим в мрака. Да търсим Лидъл, отново Лидъл, защото ни свърши храна. Google Maps ни прекара през ЖП Прелес, през който имаше 15 табели забранено минаването. Да, имаше табели забранено минаването, нямаше лампи, ние вървим на фене. А тук това вече в бара в Германия, не? Защото така си застанал. Just the two of us, we can make it if we try. Just the two of us, just Kiro and I. Това, брат, и Слава. А вие що сте, брат Слава? Ами ние решихме. Така. Ние решихме. Не, чакай сега. Той поне много така се подиграя с този въпрос. Да. Обаче ние така си пътувахме към Виена и изведнъж... Не. Ние знаехме защо пътуваме към Виена. Просто в един момент взехме друго решение. Да, не, но пак беше, абе... Дай да пробваме. Да. Ние защото имаше да. Отежняващи вината обстоятелства имаше там. Така? Ние решаваме да минем оттам, защото си казахме миналия път това с тия документи, пък там да ни прекарват, нали, на... Говориш за Сърбия. Да, за Сърбия. Да, беше много сложно. Дай да си минем сега малко повече ще караме. По белия път. Да, но това, знаеш кой ни го препоръчва даже? Нашия човек. Жорката ни го препоръчва. Обаче, Жорката не знае, че ние сме жълти номера. Ние не сме го казали, защото ние наистина не мислиме, не осъзнаваме, че е проблем. И си караме. А вие сте Шенген тогава и не мога разберете. Да. Те нямат граница до тогава. Да, нямаме граница до тогава. И ето, че стигаме... И в Братислава влизате без граница. Да, влизаме си навсякъде. Излезахме си и вече на границата на румънците заставаме, при което само ни погледнаха така номера. И ни казаха, няма да ви пуснем, връщайте се, някъде си скарате други номера. Право в Германия ни казаха? Да, отидете в Германия да си скарате други номера. А това е тука. Къде е, да. Да, его къде е. И аз сега, нали, първи момент си мисля, този човек ще ни муфти за рушвет, нали. Защото каза, елате след мен и излезе от кабинката. И казвам, окей, сега тук ще измислиме нещо. И имах някаква надежда, при което той не излиза от кабинката, аз я подминавам, само ми връчва документи и каза, е тук завърти сега. И натам. Мюнхен е там. Е на там, вика. Е, ние стоим такива с Киро. Лекичко, бавно, такива, много виновно лазиме с колата и излизайки от там, като все едно са ни се скарали. И не можем да поемеме на никъде. Ние стоим и се чудим, какво става? Добре, какво дошли правим в Европа. Сега, да? Какво правим?
връщаме се на станцията преди това. Да, взехме решение да минем през Сърбия, да пробваме оттам. От коя страна на Сърбия ще минете вие? Най-далечната от към... А, вие отивате в Хърватска. От към Хърватска, точно. Вие сега... Чакай, аз само трябва да отворя една карта тук. Обаче... Google Maps. Цъкаш да ходиш там, чарджера те прехвърля 20 пъти да влезнеш в Сърбия и да излезнеш от Сърбия за Хърватска. И защото трябва да заредиш. Да. И то не, беше едно такова насилствено планиране на маршрута, да не е оттам къде иска чарджера, за да си караме и откъдето можем реално да караме. Чакай, само искам да го видя това как изглежда на картата. И ние планираме ето вие такъв сте маршрут. Ето тук, да. Искате да влезете в Румъния, да. И си вече си представяте как отидете да зареждате в Тимишоара. Точно така. И всичко се подрежда. От Тимишоара вие вече си представяте как отидете в Видин. Точно така. В Видин зареждате и докато зареждате, даже мога да хапнете. Ние си го представяхме как на обед ще сме си в София. Его къде е? Вие в какъв част е там? Колко се беше? Сутринта? Сутринта, да, 6-7 сутринта. На обяд няма как да сте в София, защото вие не може да си представите колко пътуване е в Румъния. Така, и вие оттам, сега вече сте заредили на Сегет. Ние заредихме на Сегет, при да тръгнем към границата. И сега се появявате вече караме на границата. Караме около 40 минути до границата. И там осъзнаваме, че трябва да се върнем пак на Сегет да заредим. Намираме се отново в Сегет. Защо казвам отново? Защото преди около час отново бяхме тук. Какво ни върна обаче на тази станция? Фактът, че в Румъния не допускат с жълти номера от Германия. Директно ни видяха, дадоха ни документи, казаха, ай сега обратно. И те си извадите други транзитни номера. Та се връщаме на варианта с минаването през Сърбия. За целта обаче трябваше отново да се отбием на тази станция на Сеге да заредим. И случайно се засяхме с Алекс. Това и да искахме да се наговорим, нямаше как да стане. Те отиват на коледен базар. Ние отиваме да бедстваме през Сърбия. И така, зареждаме отново тук и продължаваме. Напомням за номерата, казвам отново. Ако си купувате кола от Германия с транзитни номера, не взимайте такива жълти номера. Ако планирате да минете през Румъния, защото ще ви върнат както направихте с нас. И оттам тръгвате ни 5 часа плюс път. Аз през цялото значи, време... Значи как да кара Виктор, при положение, че тук пише 4 часа и 30 минути, той го кара за 5, явно кара кротко човека. Стигаме на границата и ето аз тук вече се бях предал, Киро може да стигате, разкаже. Стигате, обаче зареждате първо на това, на Славонски брод. А това е една станция там. Бързата станция на Славонски брод. Избихме си колата и на автомивката след това. Подготвени. Търсихме мол да изтеглиме пари, за да имаме някакъв кеш в нас, защото имаме само левове. Евро не ни е останало съответно. Тръгваме към границата с 300 зора. И на излизане. Всъщност, на кой беше границата на това? На Хърватска, нали така? Хърватска беше, нали? Не съм сигурен. Кое беше преди Сърбия? Хърватска, да. Хърватска, да. И слушай, минаваме ние хърватската граница и пак ме отбиват така. И ми, този път жена ме отбива, нали, на хърватската граница и ми казва, нещо пита да ми говори на хърватска. Аз, а ти си с костюм? Да, и тя ми казва, ето документ, там пеналти ми сочи. Не беше жена, беше мъж. Просто така изглеждаше. Как ти да е? Аз притеснен съм за моралния ти компас. Да, и отивам аз до границата, има едно гишенце много неприятно, на което пише участък. Влизаш вътре, имаш още трима като мен с жълти номера. От Балканите всички сме тарикати тук. И ми правят една глобичка на бързо, така за 130 евро. Ще съм карал в Хърватска с жълти номера. Буквално излизам от Police Station-а на границата Хърватска-Сърбия, където бях привикан и отбит, когато се опитах да мина хърватската граница, за да ми бъде връчена глоба за това, че карам с жълти номера. Не съм имал право да карам с жълти номера в Хърватска, така че не е проблем само в Румъния, навсякъде изглежда е проблем да карате с жълти номера. Глобата, която ми беше връчена, беше за 130 евро. Всъщност аз трябваше да я платя, ако искам въобще да премина граница. Така че, мисля, че разликата между жълти и червени номера е несъществена. Наистина, нещо типа на 30-40 евро ще ви излъжа, но така ли е, че в опитите си я минаме по-тънко, платихме 130 глоба. Освен глобата, както споменах по-рано, се разкарахме от Румъния
до тук, което ни загуби около 5 часа и 2 зареждания още, така че набутването става страшно. Взимете се червени номера, ако взимате кола от Германия, за да нямате същите ядове. Много удобно. В този момент си казах, добре, че никъде другаде не ме спряха, нали? Добре, че само Хърватска на границата. Но не, ни изгоних. Е, не, ако те бяха спряли, встреща щеше да е удобно, защото ще се върнеш по-раничко. Да, всъщност може би да. Но платихме си ние глобичката и караме към сръбската граница, където аз вече си казвам, тук няма да има никакъв проблем. Ето, платихме, добре, 130 евро, но продължаваме. Нали, нищо сме карали 6 часа повече, нищо, че са ни ушушкали. Продължаваме. И стигаме до този кантар, за който говориш. Чакай, тук има някакви ключови моменти, за които вие нищо не споменахте. Тук ядем с ръце салата. Не с ръце, мисля, че беше с капачки, да, които взехме от Lidl, само това намерихме. Това са капачки за чаши с кафе. Добре, да, вие обиколихте половина Европа и никъде не намерихте вилици. Не. Където и да влезем, никъде нямаше вилички. Никъде. Не, сериозно. Тук съм снимал една много интересна кола. Не беше на ток, но беше много интересна. Ама беше такси, папички. И е таксиджийка и качва други девойки. Беше весело. Както и да е, това е отклонение. Подкаст. Ние гледаме подкаста, да. И... А, вие си гледате подкаст. Да. Това е то в четвъртък, да нека. И ние, нали, стигаме сам. Платихме тия 130 евро. Глоба, приехме си съдбата, че сме се набутали, че сме карали 6 часа повече. Да, и вече сме на сръбската граница на кантара. Тук ли е да паузирам? Ми тук, като си гледам погледа, да, тук ми се ревеше вече. Момент. Ново 20. Сещаш се какво е ново 20? Кое? Не знам, какво ще кажеш тук. Ново 20. И на сръбската граница не ни пуснаха с тези номера. Още на кантара ни казаха, че няма как да караме в Сърбия с тези номера и ни върнаха. В момента стоим и се чудим с Киро какво можем да направим. Бонус от Хърватска, 130 евро гроб. Да, аз го споменах това нещо. 130 евро, точно преди 2 минути. Идваме на сръбската граница. На кантара ни казват, няма как да карате с тези номера в Сърбия. Обратно. В момента сме спрели, сме отбили отстрани и гледаме в една тъпа точка и се чуем дали единственият изход от ситуацията няма да е да се върнем до Германия, за да си вземем червени номера. Да. Не мога да ви опиша разочарованието, което изпитваме и двамата, и умората, която изпитваме, и гнева в момента заради глупостта. Както обича да казва баща ми, ефтиното винаги накрая ти излиза скъпо. Изгониха ни от кантара. И от сръбската граница. Тук що съм платил 130 евро и 100 метра по-надолу ми казват, че си в Германия. И аз вече си представям как това карам цяла Хърватска и плащам на другата граница 130 евро. Разбираш ли? Аз тук бех направо с колата, който иска да я взима, аз си тръгвам за България. Разбираш ли? Той беше готов да тръгнем към Германия. Аз му викам, чакай. Петък, 2 часа. Викам, ние хубаво ще стигнем до Германия. Да, стигна до Германия в събота и какво правим? А само да кажа, кат работи до 4. Но в събота от време на някой има часове. Тук що разбрахме, всъщност осъзнахме, че ние няма как ние да решим да се върнем до най-близкия немски град, в който да си извадим червени номера. Ние трябва да минем с още ни 130 евро глоба. И да загубим целия уикенд, тъй като в момента е петък, събота и неделя, няма кой да ни обслужи и да даде номера. И така, дикът ни, може би ще може да почерпим и да минем сега, ще видим. Щяхте да имате някакъв шанс. Бях много учен. Трябва да се обадят на уния в Мюнхен, нашите, дето за те. Да, ще ще ми звъннеш нашите хора в Мюнхен. Абе... Ние попаднахме в Мюнхен на Горубляне. Тук беше си доволен обаче. Да, ама той първо това митничара на кантара и казва, не. Ще чакате другата смяна, евентуално там може нещо да измислите. Пустят, да? И аз вече, аз блокирам. Аз съм в шок в този момент. Аз не знам как не забравих да дишам. Върнах се и нали, почнах да правя този запис и отчаях. И Киро през цялото време успокоява, чакай бе човек, чакай сега ще видим, ще вземат пари някак, да не вземат пари, ще ни пуснат. Но аз съм вече края, то викам, на всека минахме с такива суми, дето. Как? Киро, имам предчувствие. Как ти де? Сега сме щастливи и усмихнати, защото в крайна сметка 50 евро правят всякакви проблеми на границата. Имайте го предвид. Стига да не се притеснявате да
поискате да се оправите с 50 евро. Защото аз бях до такава степен нервен, че нямаше как да го направя. Добре, че беше Киров в този момент. Както и да е, да, оправихме се, 1000 разправи, документи на реално надясно, на тоя рушвет, на ония рушвет. В крайна сметка караме в момента в Сърбия. Надявам се, факта, че нямам право да карам с жълти номера в Сърбия, да не ми изиграе лоша шега сега по пътищата и да не ни спират всички полицаи за рушвети и за актове и за не знам си какви проблеми. Да чукам на дърво, това чукам на дърво, това да не се случи. Както и да е, беше много тъп. Направо като се сета, човек им става лошо. Идва към нас митничара. И аз вече съм приготвил 50 евро, нали? Слагам ги така между документи, му ги дам, той ми връща документи, ли не тук, не тук. Връща ми ги, аз само моля този човек, вземи ги и пускай, нали? Той ги връща в скута ни. Казва, ето там, някаква схема беше измислил, аз ще ти дам едикви с документи, пък ти там ще отби... Ела на кантара, нали? Аз стоям на кантара, пак му ги дам пари, той пак ми ги връща с картите. Викам, то какво прави сега, не мога да разбера. И той вика, не, сега е тук, ще отбиеш да ти видим багажника, там ще дой колегата, нали? Тогава. Както и да е, накрая дойде колегата, направи ще гледа багажника. Каза, че много му харесва Теслата, другите грам не му харесва. Да, тая вече много му харесва. Тесла ме пита, нали? И аз го гледам към Model Y. О, та много ми харесва, по принцип не ги харесвам. То се равно 16 вида, разбираш ли? Ема не, тая е с 50 лева в багажника. Тая е с 50 лева в багажника. Тая е специален модел. Тоест, до тук сме на 180 евро плюс... Плюс 2 зареждане. Плюс ток, да. Плюс 2 излишни зареждане. Плюс 5 часа. Минахме при митничара. Отиваме сега на нашите хора, които да ни издадат този документ, за да може да си караме спокойно в Сърбия. Което не е много спокойно, защото ви още си са жълти. Още сме си са жълти, но аз това си мисля през цялото време. Викам, сега тоя хул ме пусна да мина граница. Ама ако ме спрат някъде в Сърбия, какво правя? Ако те спрат, а като минаеш на Потаринката, къде те снимат, точно там ни загледа една патрулка. Да, ние минаваме, между другото, и то говори, между другото, не ни спряхаш, защото си говориш по телефона ни. Аз виждам отдалече на буркани. И след това се скрихме на бензиностанцията най-отзаде. И аз съм там на пъти, то няма никой от ляво от дясно. И само карам, такъв карам и вече го виждам, той намлям, и се правя такъв, че не го виждам и го гледам как завърта с телефона. Той просто не му се влизали в тия проблеми са. Да. Но малко по-късно в Сърбия се случи нещо интересно и не сме сигурни до ден днешен с Киро дали не беше заради нас. Абсолютно сигурен съм, че беше заради нас. Минахме през някакъв град, минахме, не знам. През някакъв град ти... Да, някакъв град в Сърбия. Джигита мина през цялата магистрала на пълна газ, лява лента на мигачи на къси дълги. Ти говорил така, после ще ме дава по новините, бе. Добре, не съм. Карах си абсолютно нормално. Той говори за джигита, не за теб. А, то джигита, дет ми напокри нас, да. Или избутан няколко пъти. Няколко коли. И за късмет викаме, я, отбивка, я да сплезна. Киро ми вика, по-навреме вика, братле, вика, нямаш нищо на тако, нямаш застраховка, нямаш нищо. Намали, и аз в този момент, а, вярно е. Такъв, забрех. Няма какво стане. Забрех, да. Викам, спокойно. Не, както и да е, карахме много приятно. Към Токио. Към Токио. А ти не си чувал, че в Сърбия по принцип се мери средна скорост? Чакай, ние зареждаме и се мутаеме. Ти си единствения, който не е чувал. А, ние се мутаеме много, да, ние зареждаме. Я питай Тери. Търсиме вилици. Аз съм чувал. Както и да е, търсихме вилици, никъде няма. Но спираме до една бензиностанция, след едно такова Токио дрифт, да отим до туалетна и не излизаме от бензиностанцията. Буквално ние сме спряли за една минута. Не излизаме от бензиностанцията в опит да се включиме, минава една патрулка на буркани с мръсна газ. Покрай нас. Бяха две и бяха на пълна газ. Не, в смисъл на 200 плюс. А ние бяхме тъмън, ни беше застанала тъмна колата и беше абсолютен стелт така в тъмницата. Да, ние сме не излизаме от бензиностанцията, където няма светлини. Напълно, само ни фарове си. И тогава си кажеш, ей, добре, че не си купих бяла. Много исках бяло, обаче добре, че нямаше. Да. Аз клипа, тогава ли ти го пратих, защо трябва да имаш черна кола? Да, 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 точно тогава. И само таки с Киро се погледахме. Киро вика, тия дали търсиха нас? И аз викам, 100%. Викам, не, как нас, защо нас ще търсят? Да. И тогава имаше един период, да кара, така, около 30-40 минути, в които карахме много бавно. Мисля, изпреварваха ви даже. С ограничението, щях да кажа, ама по-бавно.
Тоест на chill mode. Не, не, никъде са кара на chill mode. Не, не, чак па на chill mode, за реки две патрухи. Ако бяха три. На три звезди вече пускаш. Три звезди пускаш chill mode. Риска беше, че той ще да ги настигне да им бие къси дълги. Ама ти между другото, това в Сърбия е проблем, защото те имат цивилни патрулки по магистралата, които обикновено ти се залепят на задната броня и почва ти карат на една ампеда от тебе. Е, те си си мислили, че Виктор е патрулка. Може, може. И в момента, в който, в момента, в който ускориш, се пускат едни лампи, нали, от предния прозорец и след мен. Та, връщам се на границата. Минали сме тук, що Кантара. Още 50 евро сме дали, освен тия 132 минути по-рано. И идват нашите хора, които ще ни издадат документите, да може да си караме в Сърбия. Правя се налуд за жълти номера пред тях. Нищо не ми казаха, между другото. Абсолютно нищо не ми казаха. Платих си там... Не знам колко е таксата. Под 100 евро беше. Да, аз му давам на човека и той каза... А той ми каза, човека, малко са. Аз казвам, човек, няма друго евро, имам левове. И той вика, добре. Той така и така ще ги сменя. И аз му давам разликата, нали, която ми беше казал. Като сума в левове, нямаше проблем за него. На мръкъв да, кърти фана. Моля? А, ми казах му, че 10 лева са 5 евро, нали? Да. И той си го изчисли там. А, тръгваме, обаче отивам, вече викам си край, тръгваме, нали? Заставам най-отпред там, където трябва да ни пуснат, вече ни дигнат бариерата и да влеземе реално в Сърбия. Подавам документите на господина. Господин пак почва ми го нещо на сръбски, ме връща. Пак ни се накараха, излиза по стълбите. Дай назад, вика, не, тук ми връща обратно документи. Викаме, човек, тия не си ли комуникират, какво става? Са, те са на 100 метри от друг. Да, бе, на то ме... Викаме, ба, тук... Аз си казвам... Аз на трима човека виждам на тази граница, на тримата вада пари да давам, разбираш ли? Както и да е, връщам се назад. Ти си седиш всичко коси да. Извадени на сата и чакаш само те си скубат. Да, да. И се връщам, връщам се пак при това пиш. Нашия документ, той ме гледа и аз му казвам на английски, нали, така и така не ме пуснаха там, върхаме. И той, ма ти взели еди кое си. Казвам, човек, квото сте ми дали, това му дал. Той, не. Вика, тук трябва ми, ела. И отиваме на гишето, там на някакво друго гише са отивам, трябва да плата нещо и там. И той ми вика, дай не вика да, за кафе на дамата, то някаква дама там. И аз седа и го гледам и викам, какво кафе бе, брат, той към нямам, имам само левове. И викам, на ти 20 лева. И той такъв, дава на тази 20 лева, тя ги гледа и се мръщи. Гледай ги се мръщи, 20 лева за кафе ми даде. Извинявай, че нямам повече евро, защото ми скъсахте джоба. Не, то беше абсурдно, човек. Вярваше ми, че тръгнах с... Не знам с колко евро тръгнах, но имах примерно 200 лева, също български, и ми до България нямах левове. Нямах левове, не знам. Добре, че извън България срещнал, скърчих да. Левовете. И на българската граница никакви проблеми нямах, нали? Не, само... Не, и там малко левове. Не, на българската не, те нашите не взимат. Не, защото нашите бяха много изненадани. Тоест на нашето минаване, нашите митничари бяха много изненадани. Как така сме минали с тия номера без никой в колата? Значи тия нашите знаеха, че сме еги тия с жълтите номера. Така си обсъдиха. Те са във Viber група. Да, бяха със сигурност. В някаква група, защото знаеха кои сме направили пошли. А аз по българските граници съм окей, аз като се усмихнете, хората ме познават и ми се радват. И... По една снимка с всяки. А ние? Да, буквално съм правил така. Обръщам ли господина на митницата за дъщеря ми или за жена ми и така. И аз А ти си със специални такива рушвети. Да. Моите не са книжни. Да. Ето книжни, ама подпиши. Тохме си аз вече бях пак на едно кръв. Бях супер доволен в същото време, че успешно сме се прибрали. Дай на микрофона само, че... Да, хапнах един дюнер с Киро. Дюнерджията ни разпозна, черпи ни айрянчета, фалафелчета. Влязохме в София успешно. Разбира се, наложи се да почерпим още няколко човека за съда. И разбира се, след това, всъщност не след това, а преди да минем да заредим колата в мола, минахме да вземем от любимите дюнери. Хората бяха изключително любезни, черпиха ни леста, черпиха ни аериани. Така. Сега да обобщим. В крайна сметка, за да минем с 30 евро по-малко,
взимайки жълти номера. Загубихме около 7 часа и още 260 евро в рушвети и зареждания на автомобила. Така че, не дейте да си правите тези експерименти. Не бяхме единствените, впрочем. Тоест да прескоча това, или? Чакай, тук вече има вилици. В Парадайс, мол. Има и вилици, да. Ядете в колата. В колата. Между другото... ние сме там колко? 11:30, нещо такова. Аха, ясно. За тези два дена път. А всъщност порция хубав класически дюнер. С много чеснов сос. Чушки халапеньо. Всъщност не знам чушките дали са най-класическият нещо в дюнера, но са много вкусни, да. Обобщавам два дена път, 7 часа от които излишни. Заради опита ни да спестиме 35 евро от номера и не взехме червения, а взехме жълти. Тези номера ни костваха 260 евро още. В рушвети и обиколки, за да се приберем. Така че не правете така в дома си. Искам да знам как е деня, в който се прибереш смазан, лягаш, спиш и на следващия ден отиваш и колата е пред блока или там в гаража или където я държиш. Е, тогава разбираш какво си купил. Да, да. Това, точно тогава осъзнаваш какво имаш, защото добри... Битката е минала. Да, минала е битката, минали са всичките нерви, притеснения, тревоги, които си имал целият този път, който е близо два дни. И изведнъж ти ставаш сутринта и знаеш, че нямаш какво да правиш, защото ти си го планирал. И ти е целият ден свободен. Само да отбележа, вечерта, като се прибрахме, разтоварвахме джанти в 11:30. Пускахме пръхосмукачка на колата. Да, чистихме я. Направихме перфектно, за да може сутринта за този момент, като си отвори, да не завари ни джанти вътре и смърди на гума и на... Да. Между другото, почти навсякъде има винетка. Абсолютно навсякъде. От тук до Виена не е ли на то? Не. В Австрия има винетки, в Харватска има винетки. В Унгария има винетки. В Унгария има винетки. Значи никъде не е, само Сърбия е тол. Да. Точно така. Ама той Сърбия тол, а ти горе излизаш на 20 евро. На... Винетки? Човек, смисъл? Ти си с временни номера, извинявай, за какво говорим? Какво значи винетки? Ние с него, както винетки ще спогледахме такива. Винетки. Още в Австрия трябва на първата бензиностанция да си купиш винетка. Ти, спирайки да си купиш винетка, щеше да разбереш, че си с жълти номера, защото те щяха да кажат, че няма ти продадат винетка. Няма такава винетка. И че нямаш за страховка. Но няма проблем. Всичко е наред. Може би щеш да е по-добре, защото ще се връща само от Австрия.